Отново оборот и сили ще бъдат пак повикани. Няма да се. А конкуренция имате ли някъде на... Имам, наблизо нямам конкуренция в този регион. Предлагате качествени? Качествени мебели. За сега нямаме рекламация, опазал ни Господ, но това бързам да подчертая, ние можем да произвеждаме и много скъпи мебели. Смисъл скъпи, кажем един разкошен холен диван Ъклов, който струва до порядъка на 4 на 3000 лева, 3200, можем да го произведем, но реализация на този диван трудно се намери, защото финансовата страна на хората и затова правиме, за сега повече ни върват мебелите на средната ръка, така, за средна ръка. Останах пенсионер, аз думата пенсионер не обичам и си имам заместител, държавен стипендиант. Думата пенсионер значи, че си замерисал на тамян, вече и си тръгнал за ония свят. Добре звучи държавен стипендиант. Държавен стипендиант. Но само на стипендията... Не се разчита. Не. Аз съм откровен човек. Така съм се научил и ме е научила и казармения живот, защото съм бил 28 години с пагон. И така имам вътрешна дисциплина и нагласа, стегнатост в себе си. И затова, може би, те сигурно ще завидим, ще и зададете въпроса, ама ги постегвам така малко. Пагона е наследствен явно, защото... Да, точно така. Разбрахме, че сина ви също е и като се пенсионирах, открих такава фирма, че не мога да се състои така. И реших, че просто ще опитам в Бреница. Много съм доволен от кметството книжа, оказаха ми съдействие. Значи имате надежда за бъдещето? Да. Да видим, ще ми се да направим там един старчески дом, да си каже истината. Казахте си. Да. Тайната вече не е тайна. Тя не е тайна. И сега сме в процес на преговори и с него, и са там проекти, нали, по линията. Да. Това изисква доста време. Доста време. Бавен и мъчителен. Ясна идея. Да. Но се надявам да се осъществи това общината. Аз даже настоявам да има определен процент и тя дълго участие, нищо, че е собственост сградата на фирмата. Образованието в село Бреница? Нямаме проблеми с училището, все още функционират на, така да се каже, на пълни обороти. Всички паралелки са все още пълни, така че в близките години не виждам проблем в тази област. Не е застрашено? Не е застрашено от затваряне и не съществува на практика. Колко деца се обучават в училище? Не мога да кажа точната цифра в момента, но всички паралелки на практика са запълнени с минимума, който изисква закон. Детска градина има ли в селото? Има, да, и тя работи. И има в момента деца и от Лазарово, и от Глава, от съседните населени места карат родителите деца тук, така че... Нямате ли училищен автобус? Значи той е на общината и училищния автобус и кара деца за училищата в Кнежа. Ние все още не изпитваме такава нужда, достатъчно са нашите деца, така че... Решавате си проблема? Да. Добре, да поговорим за култура. Читалище, самодейност? Читалището, макар и трудно, се успяват да се справят, имат танцов състав, всички празници ги посрещаме подобаващо и включително... Най-големият празник за вас кой е?
Ами най-големият празник е Общоселския събор. Краища тогава влагаме най-много усилия. Кога се провежда? Той е на Спасов ден. Тогава правим голям курбан в двора на църквата. Няколко казана в зависимост от материала, разбира се. И кой е майстор-готвача? Аз съм един от готвачите. Необичайно за кмет, но човек сега трябва да има и странични задължения. Аз едно от задълженията ми много обичам да се занимавам с кулинария, така че усилено се включвам тогава в надпреварата по изготвянето, по приготовляването на курбана. Явно се справяте и с тази нелека задача. Колко жители наброява селото? Около 2000 в момента. През лятото се увеличават, тъй като много от наши близки и познати идват от големите градове и предпочитат лятото и на селото. Да изкарат тук в Бреница. Йорданка Андреева. Да. Секретар библиотекар към читалище Народно съзнание 1897 в село Бреница. Разговаряме за читалището в селото. Кога е построено читалището в Бреница? Основата на нашето читалище е положена много отдавна, преди вече повече от 110 години. Читалището ни е основано на 26 декември 1897 година от група учители, земеделци, будни жители на нашето село. А сградата е построена доста по-късно. Тя е строена от 1926 до 1931 година. 1931 година е завършена сградата. От кога ти заемаш тази длъжност? От 1989 година. Съм на работа в читалището. Това, че читалището на толкова години означава, че чества на 100 годишнина вече. Да, чествана е и 100 годишнина през 1997 и 110 годишнина през 2007 година. С какво се отчете читалището? И самодейците в Бреница с какво се представиха? Значи, на времето читалището ни е имало много голяма самодейност. Имало е голям хор, 120 членен, който е пеел на 3 гласа. Ръководител е... Минавали са няколко ръководители, но в последно време ръководител е бил местно лице. Имало е художествена самодейност, нали, театрален колектив голям. Танцови състави? Танцов състав също е имало голям. Имало е и сатирична група към читалището. През годините са преминали много самодейци, много изяви са имали, но в един момент се е оказало, че с остаряването на ръководителите самодейността е приключила. Може би не е само това причината. Демографския срив. И той също е причина. Отсъствието на млади хора, отлив от самодейността има и поради това, че навлезаха много нови технологии. Предимно новите технологии, но не бих казала, че нямаме млади хора, тъй като имаме около 150 деца в училище, около 50 деца в детската градина. Това говори, че все още в Бреница има живот и имаме млади хора. Но друг е въпросът, че на самите млади хора като че ли не се занимава с такъв вид дейност. Предпочитат нови технологии, предпочитат други неща, които за съжаление читалището не може да предложи в момента. Но въпреки всичко, въпреки трудните условия, и продължаваме да имаме самодейност и в момента. В момента работим с вокална група. Не е много голям състав, около 15 жени са общо. И имаме танцов състав, който също е около 12 жени работят. Лошото е, че ръководителите и на двете групи не са местни лица. Пътуващи ръководители са, но все пак имаме постигнати успехи, имаме доста грамоти, медали спечелени. Вокалната ни група съществува от 3 години, танцовия състав от 2. Значително млади групи са и въпреки това имаме доста постижения за годините си. Имаме изяви в различни фестивали, конкурси на местно ниво. Бреница са традиция, отбелязването на няколко празника, така бих казала, че са традиция, предимно Трифон Зарезан. Има една популярна песен, село Бреница, Винокара Воденица. Оттам от години наред се празнува Трифон Зарезан. Предимно се празнува набляга се на местна програма, местни инициативи. Много рядко за Трифон Зарезан се кани гостуващи изпълнители. И да ви кажа, че забелязала съм, че нашите хора се радват на нашите съизпълнения. По-малко ръкопляскат и се радват, когато има гостуващи изпълнители. Когато участват местни хора, интересът е много по-голям. Предпочитат си своето.